Ние нашето предложение сме го направили. Когато МОСВ дадоха сигнал и промениха таксата, която е свързана с отчисленията и я намалиха, ние се събрахме, дадохме пресконференция и предложихме нови пробили. 13%. Част от останалите колеги казват, че това нещо за тях не е работещо и не е справедливо. Ето сега отваряме дебата и даваме възможност на всички хора, които минаха и говориха пред вас, да направят своите контрапредложения за това нещо. Дали ще бъде сега, тъй като вероятно вече е късно за следващата година, нека да видим техните методики. Аз много се радвам, че тази тема се отваря, защото в момента 6% е приходната част на селата. Тоест 6% те участват в постъпленията, които са свързани с такса смет. Едновременно с това в разходната част те са на 20%. Хайде сега да видим как тази несправедливост, след като част от предложението, вие добре сте го прочели, тръгвахме в посока да изправяме точно това нещо. И промените по селата, всъщност, там имаше сериозна корекция. Не в абсолютна сума като пари. Това няма нужда и дори да го... Но те казаха, че за тях това нещо Дино, не е. Няма нужда и да го предлагаме това, защото никой от тях няма да го направи, понеже когато е трудно, когато трябва да се вземат непопулярни решения, всеки се крие и не иска да поеме отговорност. Ето там е основният проблем. Затова ето тези кривини, които се казват, никой няма да тръгне да ги изправя, защото не е лесно.